Никой да не мърда, никой да не мигва, защото сребърния идва. 2014-та, Латони за клавиатурата. Колко време? 2008, 6 години. Много пауза сме дали време, много хит, много нещо. Ще дадем едно парче, спея една притча за здравословния начин на живот. Модерен стил. Ебани, момичето се казваше така. Стандартна пачичка от Америка. 103 кила врат, made in USA, брат. Чу една непоучителна история. Мис Ебани, от кой щат ли беше? Няма никакво значение, важното е, че гнетеше непрекъснато газирано и фастфуд. На вкуса точно като новият ти хит Белут. Творчеството ти мирише на картофки, алкохолно парти, сладки, някакви други заготовки. Правиш нов трак пак, на кут крак, нали бе бро? Бита много яка, лъха ми на ГМО. Мина месец, викаш требе нов клип с нов джип. Да поддържаш реномето си на випа. Пред девойки седни клас да знаеш много върви. Кадърче с яка как пори морските вълни. Амче какво да правя, брат, викаш нема на къде. Пък и публиката, който и дадеш тя, това е де. Мъдрата ти мисъл ме подсеща сега, че оплеснах се. Пък ти пек за Ебани, тежеше около 103. Обичате тъпи песни ли? Специално за вас. Ебани, момичето с напукани пъти. Написах много тъпа песни ли? Специално за вас, душите Ебани. Господи, прости, не искам да съм агресивен, но гениалните им песни не ме остават пасивен. От новия хит на хитко съм жестоко удивен. Толкова е атрактивен, че емигрирам в Сливен. Ския Балкан или някъде в гората. Навътре надълбоко да посрещам зората. Там си копвам домата, си гледам децата. И като бутне тази цивилизация отивам на реката. Ще поплувам настървен срещу течението по нея. Ще дам всичко от себе си да стигна до кея на музата. Вдъхновила ме там да напиша там мила рима без да ме е срам. И да няма моля боси, защото се слуша бе момче. Само не ми се ръпъй бе, хитмейкърче. Черпа става песен на всички ви хитмейкъри. Ебани, тежеше около 103. Обичате тъпи песни ли? Специално за вас. Ебани, момичето с напукани пети. Написах много тъпа песен, нали? Специално за вас, душиците. Момичето с напукани пети. Обичате тъпи песни ли?